Това е Деница. Тя търси начин кадриците й да издържат по-дълго от връзка в ергена. Днес тя ще тества Viral Honey Milk 5 в едно стилинг крема на Жизо. Той предлага термозащита, фриз контрол, фиксира кадриците без да прави косата на клечки, хидратира и придава блясък. Нанася малко количество на мокра коса, изсушава я и се навива по най-внимателния начин, като прибира старателно всяка изпадаща от нея косичка. От Жизо казват, че крема има памет до 3 дни, запазвайки фиксацията на кадриците. Нека да видим как ще се справи и в комбинация с нашите Wavy ролери. Деница ще има възможност да стои точно 3 часа с ролерите, понеже и се обаждат и набързо трябва да излиза по задачи, но дали ефектът ще е такъв какъвто очаква? Кадриците са видимо по-дефинирани и по-хидратирани, косата има движение и е изключително мека, без да я усеща утежнена, а аромата е просто магичен. Изглежда се е влюбила в този продукт и препоръчва с 2 ръце комбинацията Wavy плюс Жизо.